Какво масирано присъствие на велосипедисти. Видяхте ли кой дойде с велосипед? Аплодисменти за господин Мартин Заимов. Въпросът ми, свързан с велосипедната тема днес е: смятате ли, че е възможно наистина да се реши конфликта между велосипедистите и автомобилистите в София? И то в наистина някакви разумни срокове. Имаме пример от други държави, че доста голяма част от велоалеите са били изградени, когато дърветата по улиците са били изсечени, за да се отвори място за велосипедни алеи. Вярвам, че това няма да се случи в София, но все пак какъв е според вас начин на това да се случи? На първо място общината трябва да се ангажира с велосипедистите. Преди близо 6 месеца има, даже повече, има гласувано решение на Общинския съвет за създаването на 6 велоалеи. Това решение наистина беше взето и то е много хубаво разписано на хартия. Подобни решения са взимани в предишни години също. Чували сме митове за планирани велоалеи, за цяла система, която обаче така и не се случва. Тази година, въпреки доброто желание на общината и разговора с тях, като работна група и въобще диалог по проблема, нищо на практика не се случи. Типично за Софийската община и най-вече за администрацията на бившия кмет. Много типично. Значи Общинският съвет не е този, който изпълнява своите решения, администрацията трябва да ги изпълни. Доста се хвалиха Борисов и неговата администрация с направени булеварди и така нататък. В момента, в който се направи един булевар, спокойно може да се отдели някакво разстояние за велосипедисти. Да не говорим, че има няколко места в София, в които велоалеите могат да минават на места, които дори няма улици. Такова място е към хладилника, едно място, което може да ви свърже чак долу до Борисовата градина. Не е единственото. Не е единственото. Аз мога да изброя и други. Аз се ангажирам като кмет, не като общински съвет, а вече като човек, който изпълнява решенията на Общинския съвет с 100 км велоалей до края на мандата. Това съм се ангажирал. Плюс лично на мен ми бяха откраднати в рамките на последната година 2 колела. Така че за да се опитваме частично поне да се справим с това нещо, предлагам да има регистър на велосипедите, да има статистика на ползваемостта, да има статистика на злополуките и да има статистика на броя извършени кражби и намерените велосипеди. В момента, в който има малко повече информация за къде са велосипедите, ще бъде по-трудно да бъдат крадени. Не казвам невъзможно, но по-трудно. Също така навсякъде, на много публични места, ще направя и ще внимавам да има условия за... Това е много голямо затруднение. Факта, че няма къде да си завържеш колелото. А това е просто. Това е просто. Правят се едни стойки, поръчват се достатъчен брой стойки, инсталират се и готово. Радостен съм да чуя вашето обещание за 100 км велоалей в София. Поздравявам ви за това. Но, както на всички е ясно, това би отнело доста време, примерно един мандат. Моя въпрос е: кои от тези ангажименти, които сте написали, кое е нещото, което смятате, че може най-лесно и бързо да бъде направено, за да се подобрят условията за колездене, поне малко в града? Спазването на правилата за движение. Благодаря ви. Ясна инструкция на пътната полиция, че трябва да санкционира автомобилисти, които се отнасят или карат по опасен начин, както за пешеходци, така и за велосипедисти. Това е това, което първо може да се направи. Това, което казах преди малко, стойки за велосипеди може да има в рамките на няколко месеца в цяла София. Цяла София не, но примерно 50 на ключови места може да има в рамките на няколко месеца. На кой град в Европа искате да заприлича София по отношение на колоезденето? На Амстердам. Благодаря. Заповядайте.